Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 21 януари четвъртък. В началото на емисията ни поглед към по-важното за деня накратко. Бъдете с нас! С цялата емоция на новия живот, тържество за денят на родилната помощ в родилно отделение на Югозападна болница, филиал Петрич. В рамките на инициативата Бебе на годината днес бяха наградени първите три родени бебета за новата 2021 година в община Петрич. Община Сандански разполага с необходимият брой преброители и контролери за началото на процеса през месец септември. Бетониране на улица, ремонт на читалищна сграда и на 100-годишна чешма – три приоритета в инвестиционната програма на кмета на Старчево Георги Кузманов за тази година. Приключиха ремонтните дейности в филиал на детска градина 1 юни град Сандански. С камъни и павета съм на езерото в градския парк на Петрич днес. С прекрасно тържество и изпълнение на ритуалите за денят на родилната помощ беше отбелязан празника в родилно отделение на Югозападна болница филиал Петрич. Отделението, което беше изцяло реновирано преди година, днес посреща и с нова визия в фоайето. Композиция «Дървото на живота» с послание «Пътят на живота» започва от тук. Вижте и репортажа ни. Цялата емоция на новия живот и думи на благодарност към хората в бели престилки, които го посрещат, се състояха ритуалите за денят на родилната помощ в родилно отделение на Югозападна болница Петрич. В отделението през 2020 година се проплакали 249 бебета, а общо в общината новородените за годината са 461 бебета. Василка Гочева е с дългогодишен стаж в акушеро-гинекологично отделение на Петричката болница. Вълнението, казва тя, при появата на бебето е огромно и за майката, но и за медицинските специалисти, които са в този момент. Това е страхотно щастие и удоволствие да хванеш за първи път в твоите ръце първият човешки живот, който се ражда. Какво ви мотивира в работата? Какво ви дава сила? Ами, радостта на хората, тяхната признателност, когато видиме, това още повече ни мотивира да работим с желание и страст тази професия. Изпълнени бяха двата ритуала за бабин ден – обредно поливане с вода и чупане на погача, за да се разбере каква ще бъде следващата рожба в семейството. Тези ритуали в днешния ден на родилната помощ изпълниха самодейци от Народно читалище Отец Паисий и село Левоново. Момче! Айде! Ако лекал бързо, ще те визнаеци. Момче, ето да се! Айде сега на майката един гърдан, да е жива и здрава. И децата се пукат като кутеничките. Айде и на старата баба. Да има много, да има много деца. Деца, бабите да гледат кути. Композиция «Дървото на живота», в която прецизно са подредени снимки на всички екипи, работили в родилно отделение на Петричката болница от неговото създаване през 1929 година. Идеята е на работещите в отделението, осъществена е с финансовата подкрепа на общината. Заместник кметът Иляна Попова поздрави от своя и от името на кмета работещите в родилно отделение Петрич и връчи поздравителен адрес на завеждащият отделението доктор Тюхкова. Приемете пожеланията ми за здраве, висок дух и енергия, за нови поводи, за заслужено удовлетворение и самочувствие. Гордейте се и работете с любов, за да бъде животът ни озарен от повече детски усмивки, за да има община Петрич своя успешен утрешен ден. Честит празник! Прекрасни изпълнения, посветени на бабин ден и разкриващи необятното ни фолклорно наследство, се представиха жените самодейци от село Левоново. Честит празник, уважаеми лекари, акушери, медицински сестри от родилно отделение Петрич. Бъдете здрави!
В рамките на инициативата Бебе на годината, Общинското ръководство в Петрич награди трите първи родени бебета за 2021 година в родилно отделение на Петричката болница. Освен плакети, родителите на бебетата получиха и поздравителни адреси, подписани от кмета Димитър Бръчков. Първите три родени бебета в община Петрич за 2021 година. Две момчета и едно момиченце бяха наградени днес от общинското ръководство. Филип Златков Ангелов, проплакал на 2 януари, Йордан Христов Канджиков, роден на 5 януари, и Виктория Димитрова Харизанова, прегърната от своите родители на 6 януари тази година в град Петрич. Родителите на новородените бебета получиха поздравителни адреси, подписани от кмета Димитър Бръчков, както и ваучери за закупуване на необходими за бебето продукти. Първото родено бебе Филип Ангелов получи и плакета «Бебе на 2021 година» за община Петрич. Много вълнуващо, това е неописуемо, това беше очаквано бебе много. Когато го взе в ръцете си, какво си? Направо, това е неописуемо, това трябва да се изпита, за да го разбереш. Неописуемо чувството, чувстваш се на шестото небе. Какво пожелаваш на своя син? Да е жив и здрав и много голям късмет да има през тази година и по-добра година да имаме ние. Искам да им благодаря предимно и за грижите и за всичко, да им честита празника, да са живи и здрави и да се раждат много бебета в община Петрич. Как се чувства Вики в момента? Ами добре, много е добре, надала е и така живи и здрави сме. Вие, като майка, какво беше усещането в първия момент, когато видяхте и прегърнахте Вики? Усещането беше доста вълнуващо, първо дете. Очаквано и то доста време, и за което тежко беше раждането. Благодаря много на целия екип на отделението. Какво искате за вашата дъщеря? Да е жива и здрава, което е най-важното. Всичко друго, късмет, успех на всички деца. Днес е Деня на родината помощ. Искам да поздравя всички работещи в системата точно. И да им пожелая много успех и така всеотданост към работата. Как се чувства един млад баща? Еми, много добре. Йордан е второто дете в наше семейство и сме много щастливи. Какво ще пожелаете на вашия син? Еми, да бъде жив и здрав, и много късмет да има и да слуша повече. Заместник кметът Иляна Попова обясни, че предвид обстоятелствата тази година не може да бъде спазена традицията новородените да бъдат посетени вкъщи. Пожеланието й беше всяко от новородените да не бъде последно бебе в семейството. Преброяване 2021 година ще започне през месец септември. Община Сандански разполага с необходимият брой преброители и контролиори, които да извършат процеса. Преброяването ще се осъществи на два етапа – онлайн и чрез посещение на домакинствата. Повече в следващият репортаж. С решение на Министерски съвет бе прието преброяването на населението и жилищния фонд в България да не се състои през месеците януари и февруари, а да бъде преместено през есента на тази година. За преброителите в община Сандански и как ще се провежда самото преброяване, разговаряхме с секретара на община Сандански Панчо Панчев. Започваме. Отлагането беше наложено заради разпространението на COVID-19 и сложната епидемична обстановка в страната, тъй като при преброяването няма как да бъде избегнат физическия контакт между преброители и преброявани, посещение на адреси на място, така че това е основният мотив, с който беше отложено за, както разбрахме вчера и на нас не беше съобщено от НСИ, за 0 часа на 7 септември 2021 година ще започне първата фаза на преброяването онлайн, която продължава до 17 септември. И от 8 часа на 18 септември до 20 часа на 3 октомври ще бъде същинското физическо преброяване по къщите на и домовете на нашите жители. По време на кампанията тук на територията на община Сандански имаше ли така проявена активност от гражданите, които да бъдат преброители и контролори, и успяхте ли да съберете нужната бройка? Ами да. Събрахме необходимите бройки, дори имаме някъде около 10% резерв, които, знаете, в тези сложни времена най-вероятно ще се наложи да се прибягва и до резервни кандидати за преброители и за контролори съответно. Така че имаме необходимата бройка, имаме и необходимия резерв и се надявам да всичко да мине както би трябвало. В момента вие не сте разговаряли с хората и те не са уведомени как ще протече, защото е отложено, нали? Ами да, ние вчера получихме съобщението за конкретните дати, когато ще бъде проведено преброяването на населението, така че предполагам в рамките на
една до две седмици ще запознаем хората, които са одобрените кандидати. Всеки да си направи своя план, сметки, евентуално. Предполагам, че ще има разни... Ще има откази, ще има смени на преброители и контролори, но точно за това имаме резервите, за да прибягваме към тях при нужда. Периодът за преброяване в България е съобразен с изискванията на Европейския парламент и е преместен, защото съществува опасност за още по-интензивно разпространение на коронавируса, тъй като дейността изисква директен контакт с лицата и посещенията на домакинствата и жилищата. Бетониране на една улица, ремонт на читалищната сграда и ремонт на 100 годишна чешма. Това е включил в инвестиционната си програма, внесена до общината, кметът на село Старчево Георги Кузманов. Предварително направена количествено-стойностна сметка отчита, че за трите приоритета ще бъдат необходими около 270 000 лева. Предстои докладната на кмета на село Старчево да бъде разгледана преди приемането на бюджета за годината. Последно село Старчево попада в капиталовият инвестиционен списък на общината през 2019 година. Тогава беше подменен водопровода и бетонирана една от главните улици, водещи към центъра на селото. Надеждата на кмета Георги Кузманов е тази година заложеното от него да получи финансиране. Направени са предварителните сметки за необходимите средства, които да се предвидят от отпуснатите с постановление на Министерския съвет 2 милиона лева за инфраструктурата в селата на територията на Петричка община. Като цяло, основното е една улица. Това е улицата, тук започва улицата. Е дълга 850 метра. Тя е по протежението на цялото село, от един край до другия. Другото нещо, което е планирано, е благоустрояването и реставрацията на тази чешма, която е на близо 100 години. Нарича се Благата чешма. И третото нещо, което съм заложил, е основен ремонт на читалището. Това са трите неща. Дано да се случат нещата през тази година, да станат тези. Какви са количествено-стойностните сметки, господин Кузманов, предварително, разбира се, направи? Така, по сметки на строителния отдел в общината, улицата някъде около 200 000 лева ще струва. Бетон? Да, бетон. Подмяна на водопровод. Подмяна на водопровод и бетониране. Тая чешма, предполагам, в порядъка на около 10-15 000 лева, може да се реставрира, а за основния ремонт на читалището, предполагам, някъде 60-70 хиляди лева ще са достатъчни или грубо около 100, около 270-80 бона ще са необходими на Старчево за тази година за благоустрояване и ремонти. През изминалата бюджетна година село Старчево получи ли от капиталовия списък някакви средства? Беше ли включено? Не. Та, миналата година беше трудна година като цяло за света, не само за Старчево, и просто закърпихме положението. Някъде, където има проблем, опитвахме се да го решаваме с малко средства и така. Господин Кузманов, след дъждовете имаше ли поражение тук по уличната мрежа, свличане на земни маси? Основният проблем е точно тук. От дерето, ето тук, е това нещо. Да. Значи, тук възнамерявам, нали, като си правя ремонта на чешмата, да си сложат по-големи тръби, за да може количество вода, което идва като събирателно през това дере, да не излиза извън. И да могат хората да си върват спокойно. Укрепване няма да нужда. Еми, може би ще се наложи, но не е нещо съществено, но трябва да се направи. И това също е планирано заедно с чешмата. Читалище Отец Паисий в село Старчево е строено през 60-те години на миналия век, а последно ремонтирано през 80-те години. Сега обаче е компрометирана сериозно покривната конструкция. Има нужда от подмяна на дограмата, ремонт на библиотеката и ремонт на сцената. През миналата година бяха продадени две сгради с отпаднала необходимост в село Старчево – бившето училище и бившата детска градина. Постъпленията от тях са директно в общинската хазна. Приключиха успешно ремонтните дейности на филиала към детска градина 1 юни в град Сандански. Директорът Галя Вангелова коментира пред телевизия Запад, освен финал на извършеният ремонт и предстоящият процес за вакциниране на педагогическият и непедагогически персонал в детското заведение. Допълва Майя Алексова. Подмяна на дограма, саниране и газификация на сградата са извършените ремонтни дейности на филиала към детска градина 1 юни, град Сандански, който се намира на улица Асен Хаджи Василев, 21. Това бе и един дългоочакван ремонт от ръководството на детската градина, който вече е успешно завършен.
Екипът на господин Стоянов, кмет на община Сандански, взе при сърце много този проблем с нашата база, която е на улица Сенхаджи Василев, и много спешно и успешно завърши този ремонт за близо една седмица, когато бяхме изтеглили дечицата. Сега вече всички са там, работи се приятно, топло, това, което не се е случило в годините назад, може би 20 години. Там беше значително по-хладно. Сега с газификацията и с санирането на самото помещение стана много приятно, уютно, като уверението ни от администрацията е, че лятото ще бъде извършен и вътрешен основен ремонт, тъй като наистина е наложителен. Колко са групите, които посещават там детска градина? Там е една група от 27-28 дечица, разновъзрастова. То за това всъщност трябваше да се направи и това нещо, защото имаме малки дечица, които отглеждаме и възпитаваме там. Мисля, че нещата ще се случат така, както са обещани, тъй като всичко се случва наистина много, много добре. В момента имате ли болни деца? Не. В момента има деца, които са спрени превантивно от родителите си, които имат проблеми в къщи, здравословни, с по-възрастни хора или някакви други. Но болни деца нямаме в момента. Бройката е почти максимална, мога да кажа. Няма проблем. Колко от вашият персонал иска да бъде вакциниран? Един до 2% от персонала иска да направи тази вакцинация на първи етап. За втори етап, защото е разделено на два етапа вакцинирането на учителите и на непедагогическия персонал също. На първи етап ще бъдем вакцинирани двама човека, в това число аз и една колега, старши учител. Някакво опасение у колегите ми се струва, че има. Конспиративните теории, които се разпространяват, но мисля, че всеки ще озрее за мисълта за вакцинация и ще се случи. Според директорката на детската градина Галя Вангелова, обучението на малките деца е много по-добро и качествено, ако те са в детската градина, защото общуването помежду им ги кара да се чувстват по-щастливи и да посещават детското заведение с още по-голямо желание, когато знаят, че там ще видят своите приятели. С камъни и павето 8 на езерото в градският парк на Петрич те са хвърлени безразборно през нощта. Езерото иначе 8 на след в по-голямата си част. За щастие, отхвърлените камъни и павета не са пострадали обитателите му, лебеди и патици. Счупени са вече и лампите за художествено осветление, монтирани на лятната сцена в градския парк. Обобщаваме в следващия репортаж. Недобросъвестни лица са хвърляли камъни и павета в езерото на градския парк в Петрич. Вандалската проява е станала през изминалата нощ, а вероятната цел – пробиването на леда. Десетки по-малки и големи камъни бяха забелязани тази сутрин от работещите на обекта. Някои от тях изхвърлени почти до средата на езерото. Новите павета, които се полагат, също са ползвани за чупенето на леда. За щастие няма пострадала водоплаваща птица от тези, които обитават водите на езерото в градския парк на Петрич, след канонадата от камъни и павета връхлетели вътре. Траян, който почиства кошчетата в градския парк, каза, че е възмутен от видяното рано сутринта. Трябва да се допреди това, да се каже по кабелната, всичко както трябва, като идва тук с майки, нали, с деца, просто да ги допредят, да не постъпат по този начин. Не е добре. За първи път ли виждате, тук сте работник, такива камъни и павета хвърли? Нямаше такива. Аз съм тук към общината, чистам кошчетата, да. И съм от 8 до 12 часа и просто не съм забележил, нали, хора, които трябва да хвърлят. Това е сигурно нощно време. Някои идват над вечери. Не само камъни, има и павета. Да, има и такива, да. Това са хора, които трябва тук охраната някой да наблуди и да дебне тия хора, които хвърлят такива неща. Да. Това, кое е тук към ромите надолу, може да е всичко, знаеш как ки го паза това нещо. Таки че сме си роми, ама това не е прилично, така ще го наприеха.
вместо да го пазят, да стане красота, тук да се радват и децата и всички, но ето виж какво се получава. Изпочупени са вече и лампите за художественото осветление на лятната сцена в градския парк на Петрич. Те видимо са потрошени отново напълно умишлено и последователно. И петте разположени по външната страна на сцената. Можем само да кажем, че да имаш такова отношение към обществено място е липса на елементарно възпитание. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква над страната през следващите 4 дни. Петък облачността ще бъде променлива, често значителна, без валежи. Минималните температури ще бъдат от минус 2 до плюс 3, а дневните от 7 до 13 градуса, по-ниски в северозападните райони, защитени от южен вятър. Вятърът ще бъде слаб в източните райони и северно от планините до умерен от юг-югозапад. Съботния ден ще бъде с много по-високи от обичайните за януари температури. Минималните ще бъдат от 1 до 6 градуса, а дневните от 10 до 15. Облачността ще бъде значителна, а при вечер и през нощта срещу неделя от запад на изток ще превали дъжд. В неделя вятърът ще се ориентира от запад-югозапад и температурите в почти цялата страна ще бъдат високи, от 10 до 15 градуса. В понеделник вятърът ще се ориентира от запад и отново ще има превалявания от дъжд. Температурите в западните и централните райони ще се понижат с няколко градуса. Така в събития видяхме по-важното за 21-я ден на месец януари. Нашият екип ви пожелава спокойна вечер с телевизия Запад, а с още новини от Петрич и Сандански ни очаквайте отново утре.